Родена на границата на два зодиакални знака на 22 ноември, в зимна съботна сутрин, в годината на кучето, 1958, великотърновската гадателка Елка Стефанова определя себе си като човек с мисия да помага на хората. От ясновидските й способности се възползват още съучениците й в старопрестолния град. Питаха ме какво ще стане, а аз просто ги хващах за ръцете и ги гледах право в очите. Предстоящи събития преминаваха пред мен като на филмова лента, спомня си първите прозрения Елка. Тайните на магията и на древния тракийски ритуал на гадаене с восък обаче разкрили балата и прабалата на бащина линия. Следват срещи с феномени в областта на невидимото, поредица от курсове по биоенерголечение, астрология и 10-годишна практика в помощ на страдащите хора. Също така тя е ученичка на небезизвестния Люмиер. Запознайте се този път с Елка Стефанова. Здравейте за всички, които ме познават и другите, които не ме познават. Казвам се Ели Стефанова. С гордост казвам, че съм търновчанка. Работя много дълги години в сферата на окултното. Много хора са идвали при мене, с много хора съм се срещала в моите кабинети. Над 18 години работя. Помагам на хората да вземат своите правилни решения, да победят страха, да победят стреса и не на последно място боря се с негативната енергия, насочена, за да може да разрушава здраве, щастие, късмет, успехи и така нататък в човешкия живот. За да мога да помогна, предпочитам личното присъствие. Това не означава, че не мога да работя по снимка, но по-добре е, когато човек дойде при мен, когато се срещне с мен, когато двамата с единствения свидетел, светлината на свеща, ние навлеземе на ниво невидимо. Работя с Библията, аз съм християнка, обичам си работата, уважавам хората, които идват при мене. Всеки проблем е най-важен, защото е на дадения човек. Обичам, когато ме срещат и ме поздравяват, защото аз не мога да запомня всички хора. Начинът, по който се боря с негативността, начинът, по който се боря с разрушителните стресове и така наречения дистрес, е чрез възоколението, един древнотракийски метод, който дава много добри резултати, метод, който помага на хората в най-трудните житейски мигове. Своя опит, своите знания, своите желания съм ги вплела в 5 книжки, които съм издала. Може би тук ще породи въпроса откъде да се закупят, единствено и само от мен, от моите кабинети. Аз държа книжките да се вземат от мен, за да мога да подам своята топлина, своята любов към човека и своето желание да му бъда добър съюзник. Аз винаги съм носила доброто в себе си. След години разбрах, че моите прабаби също са се занимавали с ритуали и това е описано в 3-та ми книжка. Когато човек отиде пред другия и сподели с него и го попита, а на мен това ми се случаваше дори в детството, дори в студентските ми години, аз впергах поглед точно в очите му, защото очите са точно този най-велик информатор. Те показват и душевността, и борбата. Тогава се свързвах незнайно как и получавах информация, която в годините се оказваше реалност. Нито ме е блъскал камион, нито съм изпадала в кома, макар че много хора говорят за тези неща. Просто за мен това е мисия. А защо го казвам толкова уверено? Защото моят път ме срещна с много хора, работещи с астрология, с нумерология, правещи прераждания и така нататък. Резултатът беше почти един и същ. Това е моята мисия. И затова, колкото и да ми е трудничко, аз всеки ден съм на път. Всеки ден съм при хората, които имат нужда от мен. Затова са и моите офиси. Работя в Велико Търново, работя в София, в Пловдив, в Хасково, в Панагюрище. Работила съм и в много други градове.
Така че, когато на човек му е трудно, когато иска да му бъде подадена ръка, може да ме потърси, в зависимост къде живее. От чужбина често ми звънят хора, вземали моя телефон от други мои клиенти. А нима това не е награда за моя труд и моята самоотверженост. Човекът има нужда, споделя, а другият вече успял, излязъл от трудния път, казва на кого да се обадят. Много са случаите, които ме радват. Ето преди маничко на улицата ме срещна моя клиентка отдавна и нейните думички бяха все така усмихната. Да, усмивката е тази, която зарежда. Нима, ако аз се намръщя, така ще бъдат заредени хората с положителната ми енергия. Затова аз винаги казвам, когато отворя очи, благодаря на Бог, че ще видя слънцето. Когато затварям очи, благодаря на Бог, че ми е дал един невероятен ден, в който съм помогнала на много хора в трудни моменти. Восколението е един много интересен метод и аз винаги се радвам, когато човек види със собствените си очи първо причината за своите проблеми. Восъкът много бързо влиза в торсионните полета и точно това е тайната или таинството. Поема всичко, което е в по-голяма доза, като напрежение, като обида, като стрес. Восъкът е този, който е моя първи помощник, но след молитвата, която отправям към Бога, след кодовете, които използвам. Какво ми е необходимо, за да мога да помогна на хората? Първо тяхното присъствие, после точните им данни и порива на доверието. Защото ако ние нямаме доверие един срещу друг, то по-добре нашите пътища да не се срещат. Искам да кажа също така, че личната тайна на човека се остава лична тайна. Данните, които аз записвам в компютъра, са много малки. Те са свързани с това кога идва човек при мен и какво трябва да направя, за да мога да му помогна. Също така, когато се идва за други човек, любовта е определящото чувство. Желанието да му бъде помогнато. Когато човек има трудни мигове, може да потърси мен, може да потърси други мои колеги. Това, което аз казвам, когато влезете в кабинета и се срещнете с човек, към който сте се отправили за път или за да ви помогне, позволете на душата си да ви подскаже дали точно това е човек. Дали той ви гледа с открити очи, дали първо ви говори колко пари ще ви струва или съвсем по други начин протича вашата среща. Тези, които имат нужда, могат да дойдат. А аз ви пожелавам, колкото и банално да звучи, нека зареждаме денят си с доброто настроение. Нека когато срещнем хората, усмивката е тази, която първо казва здравей. Когато човек дойде и иска помощ, не му я отказвайте. Той дълго време се е борил със себе си, преди да заговори за проблемите. И тук отваряме една много интересна тема. Българинът не умее да говори за проблемите си. Той се свива, той се срамува, той се притеснява. Никой не е виновен за постъпките на другия. Никой не трябва да се притеснява. Когато си сгрешил, извини се. Когато другите грешат, покажи им, че си човек с достоинство. Защото в живота всичко е важно. Но най-важното е човек да има своето лично самочувствие и да го брани. Аз ви го пожелавам.